Светата църква чествува свети Василий, архиепископ Кесарийски, Вселенски отец и църковен учител. Той се роди около 330 година след Рождество Христово от благочестиви, благородни, славни и богати родители християни Василий Старши и Емилия в Кесария, столицата на Кападокия Малоазийска. Бащата бил виден ритор и адвокат. Емилия родила 10 деца, 5 дъщери и 5 синове. От тази фамилия в лика на светиите са майката Емилия, най-големият син Василий, най-голямата дъщеря Макрина, Григорий, епископ Низийски, и Петър, епископ Севастийски, най-малкият брат на свети Василий. Също и Макрина старша, баба по баща на свети Василий, е в списъка на светиите. Дядото на свети Василий и по майка загинал мъченически за вярата при гонението от Диоклециан, а дядо му по баща 7 години крил семейството си из късите гори на Понтийската планина, разположена по южното крайбрежие на Черно море. Виждате от какъв корен произхожда и в каква среда е расъл и се е развивал свети Василий Велики. Как благодетелно е било за него, възкликва свети Григорий Богослов в своето надгробно слово за Василия, че той е имал у дома си образец на добродетелта, на който, като е гледал, скоро е станал съвършен. Първите детски години Василий прекарал на село у баба си Макрина. От нея той научил не само молитви, но и елементарни познания по вярата. Върнал се при родителите си и тук техният живот и наставления им благопреуспявали за напредване на Василий в духа и вярата на благочестието, при което особено старателно се грижила за християнското му развитие неговата майка. Тя го упражнявала в четене на Словото Божие, укрепявала у него вярата в Бога, разполагала го към изпълнение на Божиите заповеди и установленията на църквата, а на светската наука учил баща му. След като придобил в къщи начално образование, Василий постъпил в Кесарийското училище. Тук се запознал с Григорий Назиянски, бъдещия свети Григорий Богослов, който дошъл в Кесария да търси просвета. В кратко време, каза свети Григорий, Василий придоби слава у всички, и у простите люди, и у знатните, показвайки знания не по своите години, а още повече сериозност и постоянство. Той беше оратор сред ораторите, философ между философите и, което е по-важно, свещеник между християните преди приемане на свещенство. От Кесария Василий минал в Византия, Цариград, първенствуващ град на изток, който се славил с най-добри оратори и философии, от които Василий при своята естествена остроумност и даровитост за кратък срок събрал всичко най-полезно. От Византия отишъл в Атина, тогава града на науките, където го очаквали с големи надежди, тъй като името му още до пристигането се носило от уста на уста мнозина. Тук бил дошъл да се учи от Григорий и Григорий Назиянски. Ние станахме един за друг, казва Григорий, всичко, и другари, и сътрапезници, и родственици. Имахме едно упражнение добродетелта и едно усилие да се стремим да живеем от земното за бъдещите блага. Известни ни бяха два пътя. Единият, това е първият и най-превъзходният, водеше в нашите свещени храмове и към тамошните наставници. Другият, това е вторият и неравен по достоинство с първия, водеше към преподавателите на светската наука. Василий изучил всяка наука до съвършенство и превъзхождал всички във всички науки. Това беше, казва Григорий, кораб, толкова натоварен със знания, колкото е възможно за човешката природа. С високото образование в науките Василий съединявал чистотата във вярата. Осмелявал се да се похваля в Господа, пише той сам за себе си, че аз никога не съм имал погрешни мнения за Бога. Но това понятие за него, което придобих в детството от блажената моя майка и баба ми Макрина, и то възрастваше в мен. След завършването на учението на Василий, като най-отличен и най-образован, за чието достоинство молбата се разпространила по цяла Гърция, предложили длъжността адвокат и учител, но той се отказал и се върнал в Кесария Кападокийска. Мъдростта, която придобивал в продължение на около 15 години, не удовлетворявала неговата велика душа,
а само възбудила в него най-силна жажда за висшата мъдрост, уединението и подвизите. Тъй писал той за плодовете на своето образование и за своето желание да се отдалечи от света. Много време аз загубих по суетата и почти цялата моя младост в суетен труд, за да разбера уроците на езическата мъдрост. Накрай, като че подбуден от дълбок сън, аз погледнах на чудната светлина на евангелската истина и видях нищожността на мъдростта на този век. И възжелал да намери брат, който е избрал евангелският път, та заедно с него да преплува дълбокото море на живота и тръгнал да търси такъв. И действително, около 357 година той намерил много такива братия в Александрия и в останалата част на Египет, също в Палестина, Сирия и Месопотамия. Аз се очудвах, пише свети Василий Велики, на тяхното въздържание в храна, на търпението им в трудовете, на тяхното постоянство в молитвите, на това как те побеждават съня и не бяха сами побеждавани нито от една естествена необходимост. На дело показваха, що значи да обитаваш сред предмети на сегашния живот и заедно с това да живееш на небето. Удивлявайки се на този блажен живот на подвижниците, аз пожелах сам, колкото ми е възможно да им подражавам. Навръщане се отбил в Атина и тук обърнал към истинският Бог мнозина езичници и даже своят някогашен учител Егул. Наситен от гледката на благочестиви подвизи и обогатен с високи образци на благочестието и добродетелта, Василий приел светокръщение в река Йордан от иерусалимският епископ Максим и решил да се посвети на най-строго единение за изправяне и запазване на духа и сърцето си от разсеяност. Отдалечил се в Понтийската пустиня към река Ирис, в място, дето преди него се уединили неговата майка и сестра му Макрина, която устроила манастир. Близо до него, в полите на високата планина, покрита с гъсти гори, оросявани с хладни и прозрачни води, се заселил свети Василий. Пустинята със своето безмълвие била тъй приятна за него, че той възнамерявал тук да завърши своя живот. Подвизавал се, като подражавал на подвизите на тези велики мъже, които видял в Сирия и Египет. Ала Василий не живеел само за себе си. Той събрал Иноция в общежитие манастир и станал негов игумен. Привлякал в пустинята и приятеля си Григорий. Заедно се молили, занимавали се с четене на свещеното писание и писане, работили, носили дърва, одялвали камъни, посаждали и поливали дръвчета, мъкнели тор, возили тежести, така че дълго оставали на ръцете им мазоли. Жилището им нямало покрив и врата, не се виждал там огън, хлябът им бил сух и лошо изпечен. Но двамата приятели иноци недълго се подвизавали заедно в пустинята. Тя ги призовавала на помощ църквата, която била обореваема от арианската ерест, чието основател е Александрийският презвитер Арий. Арий учил, че Син Божий не е роден от отца, а е сътворен и по природа не е единосъщен с него. Василий се върнал в Кесария в 362 година, бил ръкоположен за дякон от Мелети Антиохийски и по-късно за презвитер от Евсевий Кесарийски. Младият презвитер скоро показал какво може. Неговата изумителна начетеност, неуморното му трудолюбие, блясковото проповедничество, всеотдайната преданост към бедните и монасите станали причина да се помрачат отношенията на Евсевий към Василий. Евсевий проявил човешка слабост, завист. Василий се отдалечил от начало при свети Григорий, а сетне в своят понтийски манастир. Но скоро трябвало отново да се върне в Кесария по тревожната молба на Евсевий и настояването на Григорий, понеже, както пише свети Григорий Богослов, предстоеше велика борба с арианите. Василий ревнувал за православната вяра, която била в опасност и станал, както пише Григорий, доброволен поборник. За едни той бил твърда стена и защита, за други чук, който разбива скала и огън в тръни. За Евсевий добър съветник, правдив, състъпник, жезъл на старостта, опора във вярата, най-верен във вътрешните дела, най-деен във външните. Едно от най-важните занятия на свети Василий през това време било приготвянето и проповядването на Словото Божие. В своите поучения той говорил за без предварително подготвяне, проповядвал всекидневно, даже 2 пъти дневно, сутрин и вечер. Отдавал се и на писане, богословски и богослужебни трудове. След смъртта на Евсевий Кесарийски в 370 година на 14 юни бил възведен в степен кесарийски архиепископ. Тогава той бил около 42 годишен.
паса църквата Божия само 7 години и 6 месеца. Добрият пастир особено се старае за мира и единодушието на своето пастир. В малкото години на светителството си, при слабо здраве, каквото имал от ранна възраст, чак до смъртта си, той понесъл най-големите трудове за мира и благото, както на Кесария, така и на цялата християнска църква. Почти ежедневно извършвал богослужение. Като верен страж в Дома Божий, той, назидавайки и утвърждавайки верните, бил в непрестанна борба с лъжеучителите, които обикновено действали с хитрост и с клевети. Но Василий ги побеждавал с оръжието на устата и с стрелите на писанията си. Не се съблазнявал от обещания и не се боял от заплахи, всякога бил велик във всички свои думи и дела. Очаквал само изгнание и заточение. Император Валентариан възложил на префекта Модест, който имал славата на крайно жесток човек, и бил също арианин, на всяка цена да склони Василий да приеме арианството и се помири с арианите. А свети Василий не се подал. Както някаква пророк Илия смело излязъл срещу цар Ахав и царица Езавела, както пророк Исаия открито и остро укорил цар Ахаза, както пророк Еремия решително порицал цар Йоаким, както Йоан Кръстител безстрашно изобличил цар Ирод, както светия апостол Павел дързновенно излязъл сред Синедриона в Иерусалим и пред император Нерон в Рим, така свети Василий се държал неустрашимо и твърдо пред префекта Модест. Както? Нима ти не се боиш от властта, гневно извикал разярен Модест. От що да се боя? Какво можете да ми сторите? Спокойно, казал светителя. Много нещо можем да ти сторим. Можем да ти сторим, да ти отнемем имота, да те пратим на заточение, да те подложим на мъки, да те умъртвим. Чуйте, братя и сестри, отговорности Василий. Нищо не ме плаши. Какво ще вземете от тоя, който има само няколко книги и едия вехти дрехи? Заточение? Да, аз навсякъде съм странник в този свят. Където и да отида, все земята е Господна. Мъчение? Няма много да ви зарадва това, защото моето немощно тяло скоро ще свърши своя живот. Смърт, но тя е благодеяние за мене. По-скоро ще ме пратите при оногова, комуто служа и при когото от нея да отида. Как можеш ти да отговаряш? Изревава Модест. Ти изглежда доста не си разговарял с епископ. Рекал твърдо свети Василий. Когато е за Бога, тогава ние всичко друго считаме за нищо. Тогава огън, меч, зверове и желязо, които мъчат тялото, по-скоро ще бъдат за нас удовлетворение, отколкото да ни оплашат. Помисли още до утре снизходително, рекал Модест. Не е нужно, защото утре ще бъда пак такъв, какъвто съм сега. Донасяйки на Валент за непреклонността на неустрашимостта на свети Василий, Модест казал: победени сме ние, царю. Този мъж е по-високо от заплахите, по-твърд от доводите, по-силен от убежденията. След това Валент запретил да правят насилие над Василий. Обаче, въпреки това, враговете наделени и на Василий било определено изгнание. Настъпила нощта, била приготвена колесницата. Враговете ръкопляскали, благочестивите паднали духом, но Божия промисъл отсъдил друго. Разболял се единственият царски син. Майката вижда в това Божия гняв за заточението на светителя. Повикали свети Василий да се помоли за детето. С неговото идване и молитвата настъпило облегчение. Но арианите отново възбудили Валент против Василий и той решил да го изгони. Промисълът Божий пак защитил невинния. 3 пъти се изчупвала в ръката на императора тръста, с която искал да подпише определението за заточението. Валент се смутил, скъсал хартията и отменил решението. Животът на свети Василий потекал в постоянни борби и трудове за полза на църквата. Богатство на Василия, казва Григорий Богослов, беше да няма нищо в себе си. И продължаваше и поддържаше живота си с най-необходимото. Имаше един хитон, една вехта риза, а сънят на гола земя и бедния съставляваха украшения. За храна му служиха хлябът и солта, а за питие водата от изворите. Никой повече от Василий не е почитал детството. Той
устрои обители за девици и написа за тях правила. И като епископ Свети Василий запазил разположението си към монашеския живот. Близо до себе си възпитавал иноци и основал в Кесария манастир мъжки и женски с църква, посветена на светите 40 мъченици, в която били запазени техните мощи. Край Кесария той устроил цяло селище от благотворителни заведения. Голяма болница, страноприемница, приюти, работилници, училища, жилища за свещеници, лекари, служители, което селище било наречено Василиада. Тук намирали убежище и подслон болни, бедни, бездомни, сираци, без оглед на национална и верска принадлежност. За всички били полагани най-нежни грижи. Василиада представлявала град на християнското милосърдие. Свети Григорий Богослов пише: излезте и се разходете из Василиада. Вие ще видите каква грижа се полага за човека брат в името на Христа. Ще видите какво може да стори любовта към човека чрез любовта към Бога. Болестите, трудовете, борбите, скърбите, гоненията, грижите, изтощили телесните сили на Свети Василий и той на 1 януари 379 година с думите: в Твоите ръце, Господи, предавам духа си, и издъхнал на 49 годишна възраст, вече на висотата на архипастерските трудове и върха на истинската слава. Със своята твърдост, със своите писания и непрестанни трудове Свети Василий Велики не е дал на арианство да погълне православното паство. Свети Григорий Богослов, още докато бил жив, Василий писал му: ти си око на Вселената, звучен глас на тръба, палата на ученост. Една е пролета в годината, едно е слънцето между звездите, едно небе обема в себе си всичко, един глас е по-високо от всичко. Това е твоят глас. Църквата веднага започнала да празнува неговата памет. Преданието е запазило чертите на външният образ на Свети Василий Велики, слаб по тяло, от ранна възраст до смъртта, вълна, с висок ръст, сух и черен по лице, кротък, нос отвесен, вежди кръгли, брада дълга и рядка, чело възвишено, коси прошарени, глас слаб. Свети Василий ще ни е оставил много писани трудове. Беседи по шестоднева, беседи на псалми, тълкования на сви пророк Исаия, беседи на разни случаи и предмети, против евномии, за Светия Дух, нравствени правила, за подвижничество, правила пространно изложени в въпроси и отговори, правила кратко изложени в въпроси и отговори, подвижнически устави за подвизаващи се в общежитие и ученичество, писма до различни лица. Той е съставил литургията, която носи неговото име Василие. Отслужваме я 10 пъти през годината и днес именно отслужихме нея. Празнувайки неговата честна памет, нека се стараем да му поддържаваме в пазенето чистотата на православната вяра, в скромността на живота, в изповедническата му смелост и да му се помолим с думите на трупара му. Ти, царствено свещенство, Отче преподобне, моли Христа Бога да се спасят душите ни. Амин. Божието благословение и неговата милост да бъдат на всички вас, на семействата на читател. Честит и благословен празник на всички и на тези, които носят името на Свети Василий. Нека наистина той да бъде пример за подражание на всички нас, така, защото в живота си да имаме и ние на какво да се опремем пред Божия свет.